Кметът на Несебър Николай Димитров получи чек на стойност 1 милион лева от министъра на транспорта, информационните технологии и съобщенията Александър Цветков на бляскова церемония в Националния исторически музей в София. Тогава бяха раздадени 10 милиона лева, които правителството отпусна за първите 10 обекта в кампанията на вестник Стандарт «Чудесата на България». Парите са за развитие на инфраструктурата, популяризиране на културно-историческото наследство. Министър Цветков сподели, че за него връчването точно на Несебър на тази награда представлява особено удоволствие, защото древният град е един от най-красивите и емблематични места на България.